Ето хора, днес се намираме в гараж Малашевци. Ела с мене. Искам. Тук е 21,58. 20,64 от тонга и 21,55 тука. Е, тук е 21,55. Сега отиваме тук при бракуваните. Ей, тук е автомивката. Ето го тук, 21,57. Бракуван. Има ги още там бракувани изгата. И ето го тук 21,33 с премахнат регистрационен номер. Нищо не е махано по него. Ето го тук, 21,33. Това ще го видим и отзад. Махнате му регистрационния номер. 21,59. Тук ми се развали това клипа. Ей го тук, 21,45, но доста часи са махани по него. 21,47. Ама по документи си е бракон. Сега ще покажа проблема при бръмченето му. Затворени са му вратите, не мога да се кача. О, тук има седалка. Ето го тук, 21,47. Тук е 21,34. Тук сме пред 21,38.
А. 35,88. Той пък какво прави тук? На 38 му дават газ. Какво го правят 21-38 въобще, бе? Не мога да повярвам, че видях 21-33. На 26 днеска, ето го тук 20.53. Отвътре не е никакви седалки.